Che cosa significa completare? Свържете схемата. No, collegare беше свързвам. Комплетаре. Completare попълвам. Да, допълнете. Така, lo schema, мъжки род, обръщам внимание, завършва на А, но е от мъжки род, например, като думата тема, тя беше също от изключенията. Добре, тук имаме още една особеност. Трябва да добавим неопределителния член за единствено и за множествено число, това, което обсъждахме и предния път. Да видим сега първия пример. Allora, leggiamo il primo esempio. Un albergo caro. Albergo. Albergo caro. Come traduciamo? Един хотел. Така, каро, скъп. Добре, каква ще бъде формата за множествено число? Дели. Sì, giusto. Degli alberghi cari. Alberghi. Alberghi cari. Sì, giusto, va bene. Poi il secondo esempio. Така. Dei negozi eleganti. Come traduciamo? Елегантни магазини. Sì, giusto. Un negozio elegante. Negozio. Elegante. Да, il negozio. Elegante. Е в единствено число, казахме магазин. Добре. Номеро 3. Una chiesa famosa. Come traduciamo? Една известна църква. Sì, giusto. Delle chiese famose. Sì, delle chiese famose. Allora, il quarto. Delle chiese interessanti. Come traduciamo? Да. Интересни църкви. Така. Una chiesa interessante. Да, una chiesa в единствено число. Църква. Va bene, numero 5. Una città moderna. Един модерен град ли? Giusto. Модерен град. Sì, giusto. Delle città moderne. Точно така. Чита, пак да припомним, беше от този тип думи, които завършват на ударена гласна. La città. Съответно, не променят думата в множествено число, а само определителния член. И множественото число е le città. Добре, продължаваме нататък. Degli edifici moderni. Edifici. Edifici moderni. Moderni sgradi. Sì, giusto. Un edificio moderno. Edificio moderno. Добре. Una pensione tranquilla. Sì. Tranquillo. Казахме предния път. Синоним. Silenzioso. Silenzioso. Tranquillo. Не се го забравям. Тих, спокоен. Tranquillo. Да, бе. Спокоен. Така. Пенсионе кой е? Пенсионе, пансион. Пансион. Добре. Така. Един спокоен пансион. Sì, giusto. Delle pensione tranquille. Само че как ще бъде множественото число? Delle... На съществителното име. Pensioni. Sì. Tranquille. Sì. Poi? Spokojni pensioni. Delle zone industriali. Индустриални зони. Sì, giusto.
Una zona industriale. Точно така. Окончава на Е в единствено число. Добре. Un ristorante elegante. Come traduciamo? Елегантен ресторант. Sì. И дели ресторанти елеганти. Само, че няма да бъде дели. Казахме дели. За какви съществителни използваме? За тези с гласна и с това така, да. Точно така. Значи, Дей. какъв ще... Точно така. Дей ресторанти. Dei ristoranti eleganti. Dei mercati famosi. Come traduciamo? Известни пазари. Sì. Un mercato famoso. Известен пазар. Точно така.